човешки в общия смисъл. Аз много обичам О. Хенри с неговата финална поанта, която променя целия разказ. Придобива много четене, след като го завършиш. Така че ще ви прочета пророчествата на Илия. Тя е обстановката предразполага, ако ви завлязваме в блоковите. Една хубава китна, китен двор с... Мама! Той е теракорча, да е с тия. И сега ще ви го прочита. Това дете има ли майка? Така. Ето го, 218. Просто една история. Значи, днеска поздравих Диан Ненев, който също реди на 11 август. И той каза, че ние поздравявам ги. Че ние сме последните нормални разказвачи. Всички други са луди да правят романи, някакви амбициозни такива проекти, а ние сме ни хора, които измисляме истории и ги разказваме. Което не е комплимент, това значи, че ни постоянно ще ходим без пари, но няма никакво значение. Е, поне са постоянно заети да пишат тия дълги романи, те нямат разходи. Аз като напиша късен разказ, излизам някъде да пия нещо или да пуша и да се видя с приятели. Това са харчи. Ето го и самия разказ. Сега ще вам моля да се потопите хубаво в тази атмосфера, защото тя е... Светна е. Пророчествата на Илия. Лято е. В Троянския Балкан сме. Срещу една скромна сума, някъде около 3-4 тогавашни заплати, с един мой приятел станахме горди собственици на една стара къща. Но обаче искаше здрав ремонт. И така се запознах с бай Илия. Сух, висок старец, около 80 годишен. Той поръчаха него в селото. Бил голям майстор по покривите. Не сте виждали 80 годишен старец за каца на покрива? Е, аз го видях. Много жилъв и удивително пъргав за годините си дядка. И другото, което ме изуми, е как разказва истории. Нещо, в което и вие ще се убедите в следващите редове. Това, между другото, за киноновела са готови. Така го виждам като кино. И Петю така го вижда. Ходи горе по покрива бай Илия, като същинска недостука. Ние долу му подаваме цигли. Онези плоски плочи, дето се редат на планинските къщи. На обяд почивка. Спираме да хапнем, седнали сме кротко, бай Илия прегръща хляба като бебе, подпира го до гърдите си и с някаква митична наслада реже с праисторическото си нощче големи резани. Сирени, пиперки и домати. Бяло, зелено, червено. Национална работа. Наядахме се доволно, бай Илия отпи от ледената бира, отолено преглътна и когато атамовата му ябълка се успокои, започна сладко-сладко да разказва. Значи през 300 година бях 30 годишен. Точно се женихме с булката, бе 3 на слезобата ме мобилизират. Не можахме да се нарадваме, дето се казва. Чак в Македония ме пратиха с корпуса. Много път бе. Два дена се пътуваше до там, къде с друга. И много криво ми става. Другите набори пият, пеят, дим в купето, патриотични песни, аз виси на отворения пазорът и си мисля за Рада. Той се казваше Булката, царство и небесно. Майната е на Македония, за какъв бяс толкова зор. Както и да е, минаха 5 месеца, аз ходя като сянка, якълъм и все на село и все мисля как да литна до там. Е, тъй като това бялото гълъбче от песенто отгоре, от високото да видя моята Рада. Един понеделник строява пулчика нашата рота и вика: войници, пристигнало едно писмо. Искам да ви го прочета и после ще говоря. И чете. Господин поручик, пише ви Рада Колева. Булка съм на редник Илия Михов от поверената ви рота. На третия ден след слабата мъжът ми беше мобилизиран. И 5 месеца не си идвал. Преди 2 месеца ходих на лекар и той каза, че съм непразна. И сега с този корем ходи на нивата, защото няма кой. Пневмония ме хвана и като си лежа и съм в треска, съм ритала бурията на печката и пожар стана и покрива изгоря. Небето се вижда направо и като вали всичко е вътре. Много е лошо положението, за никъде не съм. Зато и моля, поне за 10 дена Илия да го пуснете да оправи покрива. С уважение, Рада Колева. Чете поручикът и гласът потрепери. Умили си от този писмо жалостиво. И наборите гледат надолу сигурно и те за своите си мислят. И аз гледам надолу и си мисля. Ама Илия, хубаво писмо си написал. Поручика вика, да го пуснем ли Илия да си иде за 10 дена? Пак съм на позореца на влака, 2 дена до село път, ама ми е леко. Много бавен ми се видя на връщане този влак, като на отиване бърз беше. Както да е, пристигам аз на село, мятам се с булката и 5 дена от къщи не излизаме. Любов голяма.
Носме един от отпуската, като се борим в кревата, тя без да иска рита с нога бурията на печката и пожар стана. Вода, кофе, ама изгоря покрива. И пък детенце 100 на 100 сме направили. Обаче няма мърдане. Трябва да тръгваме, иначе военния съд и затвор. Седя пак на отворения прозорец на влака, пуша една папироса и гледам дима, как ти назад към село изчезва. Гледам го и си мисля. Ама Илия, вот напишеш, той става. А дърпа ти по-бързо бирата и да се качваме, че погребът нас чака. Пак ти, моето момче, си обича акъла, какво пишеш. Това е един